клика на телефона. Всъщност клика на телефона. Просто намали! Намалих до дупка. Чакай малко, на 1% ще го усила. На 1% ще го усила. Не ви питайте, знам, че тук на играта е доста силен. Но... Да! Аз легнах да спя. Аз мисля. Да се настроите. Да се справим. Няма значение, това е бъг. Ми знам... Ужасен бъг. Само някой спи във въздуха, някой си спи някъде другаде си, еди къде си. Нали? Да, така хората спят еди къде си. Еди къде си спим. Имам 6 клепчета. Крафнах си още едно. Ей. Та, помните, играли сме в този сервер? Не е нов. Помните си, имаше повреда в сервера. Да. Но изглежда, че той се е оправил. Просто ни е станал последния. Да, той не може да се гледа и затова не го качвам. Защото не може да се гледа. Лек се виж на екрана. Той му е така. Да. В момента си нямам броня. Нито пък аз. Това сервер не е чак толкова нов. Но все пак не е от много скоро. Доста си е нов. Аз Чао, вече чао. си промених екрана. И аз? Аз преди теб. Аз преди да кажеш. Убих една овца. Не ме... Тук има две крави. Тук има две крави. Аз бия едната, шибам едната, шибам. Едната е за мен, едната е за теб, защото са две. Така ли иначе са две? Ако ти дръпне кожа, няма да ни послужи кожата за нищо, защото тя ще ти дръпне две. Или едно. Една. Няма да качвам. Алекс, имаме ли въдица? То са... Не. Ще да си лова едни панталонки. Охо, колко много. Едно. Там. Предложете ми в коментарите от другия епизод какво да правя, че не знам. Ние горе-долу знаем какво да правим. Не, аз не знам нищо. Предложете ми в коментарите. В този сервер все още нямаме портал към фада. Така че... Все пак имаме нещо. Да, имаме реални работи. Така, но все още нямаме портал. Да. Няма мина в това си е проблем. Трябва да има някаква мина. То знам, че... То знам, че някъде тук е заровена една мина. Намирал съм. Гладен ли си? Не. Зато ако си гладен, ти колко хляба имаш? 8. Аз още и чести нямам. Аз вече имам 8. Ще да си ги развоя това. Клепчета имах предвид. Айде. И ти имаш 8. 8. Аз не засаждам нищо. Нито пък аз. Ние изобщо имаме ли селени? Да, у мен имам 44. Ще засаждам. Трябва ми 9 захарна тръска. Ще засаждам. Ще засаждам. Искам пълна градинка. Аз събера захарна тръстига. Трябва ми 9 за една картофа. Ама, хора, предлагайте ми интересни неща. Някакви яки неща. Да, ти ако са... Коментарите. Ти ако са скучни, може някой да ни са сложни. И той е още на 6, аз съм на 7. Кой знае колко има? Ради, кой знае колко.
кой какво ще ни предложи. Той аз не знам, то в коментарите ще пише. Дори аз не мога и да прочета. И аз. Какво ли Sad face. Sad face. Какво ли не ще прочета? Ще напишат хората, аз не знам нищо. Именно майките не ще прочитат. Имам 7 захарна тръстика, що не се паднат още. Трябваше само 3. Не трябваше да ми са 9. Трябваше да ми са 9. Трябваше само поръсни? още 3 листа. Поръсни и ще те заобичам. Нямаш прах. Как да порасне? Хора, сега снимам клипа така. Да вървим за цимент. Добре. Може ли малко цимент и на мене? Поне 3 цимент. Да, тук имам едно куче, биеме се опашка в момента. Какво куче? Рафи! Забравих го. Да, той доста честно прави нещо на кръка ми прави. На другата ли страна е такова, байон на завещите? Пещерски байон? Да. Аз чум към пещерски байон. Чакай, ма да се ная, моля те. Аз не чакам. По-напред съм теб. Знам. Представи си. Може да поне да ме оставиш 3 член. Да. Едно купче цимент ще ти дропне 4. Ти вземи всичкия цимент. На мен не ми е нужен. Аз тук дойдох просто да те охранявам. Взимай цимент. Натам има. Ето тук цимент. Ти го вземи, ето го. Ето го тук, под мене. Да, това силото. С лопата. Ма ние нямаме. Дръпнало ти е 4, обаче ти не си взел останалите 2. Да се връщаме. Какъв? Знам. Ау. Маля, аз забравих, че снимам. Да. Ау. Хора? Не знам, но минах пред теб. Хора, това ще бъде всичко този клип, че не знам какво да правя. Ама аз наистина не знам какво да правя. И чао-чао.